Специални поздрави се отправят от най-щастливите родители, от Димитрина Христова и от Милчо Христов за тяхните прекрасни деца, за Веселин Николов и за Ива Христова. От три кладенци, мама и тати ви обичат. Никой не знае в живота така да си дари сърцето с такава любов и много обич над детето си. С такава любов и много обич на детето си. За тебе бих си дал животът си не. Боря се добре да си ми до края на живота ми. Докато съм още жив, всичко ще имаш, сине. За тебе бих си дал животът си не. Боря се добре да си ми до края на живота ми. Докато съм още жив, всичко ще имаш, сине. Смъки, тревоги ще мина аз за тебе, сине. Не трябва нищо да те тревожи, докато ме имаш, сине. Не трябва нищо да те тревожи, докато ме имаш, сине. За тебе бих си дал животът си не. Боря се добре да си ми до края на живота ми. Докато съм още жив, всичко ще имаш, сине. За тебе бих си дал животът си не. Боря се добре да си ми до края на живота ми. Докато съм още жив, всичко ще имаш, сине.